Здравейте! Пътувайки до моето любимо село Рибарица, в успешност трябваше да отговоря на въпроси на 3 човека, които се интересуват последния казус. След като съм подал заявление за регистрация за обект в Агенцията по храните, как да се подготвя, за да може проверката от инспекторите по регистрация да бъде успешна и да нямам забележки. Всичко това нещо, което вие трябва да направите, се свежда до 3 основни стъпки. Първата стъпка е да подготвите обекта в съответствие с изготвения технологичен проект от съответната служба. Това ще рече да поставите оборудването, да разположите оборудването и помещенията така, както е посочено в разработения ви технологичен проект. Ако към момента, връхвежен виждам, там високо, красив. Ако към момента нямате разработен такъв технологичен проект, то ще си начертаете схема на обекта, в която ще покажете къде са разположени помещенията, във всяко помещение какво оборудване има поставено и ще нарисувате потоци. Не е трудно нещо и можете абсолютно сами да си го направите. Втората точка или стъпка така към вашата успешна регистрация, това е разработената система за управление безопасността на храните. В зависимост от обекта, който ще регистрирате, дали е магазин за търговия с храни, дали е заведение за обществено хранене, дали е производство, пък и от животински и от неживотински произход също е различно. Но всичко това се свежда до една основна цел – разработване на система за управление безопасността на храните. За обикновените магазини, в които няма топла точка или някакъв друг вид преработка, е достатъчно да си изготвите процедури, основани на принципите на ХАСАП. За заведенията за обществено хранене и магазини с топла точка или там, където на друго място се извършва производство, освен процедурите, както в павилионите и в бързите закуски, освен процедурите, основани на принципите на ХАСАП, трябва да си изготвите технологична документация или да използвате рецептурник и вътрешни мониторингови програми за контрол безопасността на готовия продукт, за контрол чистотата на контактните повърхности и питейната вода. Но ако сте производство, ви трябва пълна система за управление безопасността на храните, която включва добри хигиенни и производствени практики, включва още разработена технологична документация, една или няколко, в зависимост от продуктите, които произвеждате, и ХАСАП план. Наред с това изготвяте и вътрешни мониторингови програми. И в зависимост от производството, те могат да бъдат за готов продукт, за суровина, за контактни повърхности и за контрол на питейната вода. Третата основна стъпка, за да изглеждате изрядно, за да бъдете изрядни, не да изглеждате, това е да си извадите предварително лични здравни книжки, след което да сключите договор с фирма за ДДТ обработка и не на последно място, ако отстранявате СЖП категория 3, да си сключите договор с екарисаж. И ако се чудите какво е СЖП категория 3, това са всички храни от животински произход с изтекал срок на годност, с нарушени опаковки и такива, които не са годни за човешка консумация. Те се отстраняват на екарисаж на база сключен договор. Това е, което имам да кажа в общи, най-общи линии. Как безпрепятствено да преминете проверка от агенция